One flaw, flea, flaw, flew, the moon. Ще стане страхотно! Следва време за приключения! А след това невероятният свят на Гъмбъл! Значи искаш да танцуваш? Тогава се учи от най-добрите! Малките титани ще ти покажат как да правиш отхапване! Мумиен трус! И желе пупа! Научи всичките им щури движения. Стъпка по грешна стъпка. Раздвижи краката си с титаните в Малки титани в готовност за танцово парти. Очаквате и нови епизоди. Начало в понеделник от 16:35 само по Cartoon Network. Рекламна пауза. Отворете кутията на въображението. Открийте и другите комплекти Play-Doh в магазините. Край на рекламната пауза. Лабиринт с топчета. В първата игра ти е нужна сръчност. Изтъркаляй топчето до другата страна само с движение на главата. Готови? Старт! Трябва да запазим тишина. Веднага изпадна. Лея, един въпрос. Опашките ти заковани ли са въгъла на студиото? Защото тази игра само изглежда лесна. Подмина втората дупка и достига целта! Водни бомби! Скъпа Лея, трябва да хвърляш водни бомби. Получаваш точка за всяка останала цяла. Водни бомби, марш! Лея, спри водните бомби! Не искам да се измокря! Добрата стара грешна техника. Лея, без да искаш, успя! О, в десетката! Втори удар по носа! Поне утоли жаждата! Гримиране! Да, скъпа Милея, превърни се в вълчица! Готови? Старт! Да видим. О, Лея, ти подбираш невероятно вълчи цветове. Лука, изглежда ученичката ти има твоите магически сили. Добре, ще трябва да се упражняваме, да. О! Как направи това сега? Все пак тя владее магия. Ти победи! Честито! Едно, две, три!
е готов за действие. Има много страхотни нови изобретения. Някои от тях се взривяват. Други се... О, кученца! А от небето падат нови необичайни неща. Затова си пази главата и се наслади на новите епизоди на Облачно с кюфтета. Днес от 19:05 само по Cartoon Network. Време е за приключения, сладки забавления. С кучето Джейк, с човека Фин, към непознатото върви. Време за приключения с Фин и Джейк.